Целта на нашето изявление беше с любезно съдействие на кмета на Бяла да използваме неговия басейн като основа за да кажем експериментално, може да се каже, вече окончателно използване на нашата система, за да можем да получим емпиричните данни, въпреки че ние сме ги изследвали. Имаме на Военноморско училище имаме резултати от изследванията. Имаме резултати от изследванията на ВИК лабораторията във Варна. Просто тази патентована от нас, нали, в мое лице, технология подобрява живота на хората в смисъл такъв, че около 10% от водата, която човек се накъпи, влиза през кожата в организма на човека. При игнориране на хлоровите компоненти и на други, примерно слагат солна киселина за подобряване на качеството, по този начин, който ние работим, абсолютно екологично чисто и за здравето на хората увеличава някъде с 10-15% активността, физическата активност на плуващите, да речем. Аз имам идеята, но до сега не трябваше тая вечер да присъства един от най-големите съдии по ватербол в България, но се разболя и не можа да присъства. Очакваме срещи с изявени клубни величия наши, които световни шампиони, които искаме на Белмекен или на друга база евентуално да внедрим един такъв басейн, за да покажем каква е разликата между нашата технология и технологиите, които се използват в момента. Във Варна, примерно, където е един от центровете на ватербола, преди няколко месеца децата се изринаха от които тренираха ватербол и затвориха детския басейн заради прекомерно използване на хлорна вода. Но тъй като в България нищо не се прави като хората и няма към кого да се обърнем, няма министър на спорта, няма никой. Просто виждате ги, карат се в парламента и нищо не правят. Поради тая причина, като всеки от нас, от бизнесмените тук, които имат опит, спасяване поединично става. Хората, които се занимават с бизнес, го знаят много добре. Имам удоволствието да ви представя доцент Стоянов. Той е наш приятел. На времето плавахме заедно на една подводница. След стана той велик професор, пък ние се станахме такива разни моряци. И имам удоволствието да му дам думата, с някакви думи да разкажа за кавитацията, която ние използваме. И той е запознат, тъй като от негово давление Академичният съвет на Военноморско училище преди 3 години получихме разрешение да се занимаваме с тази технология. Под негово настояване. Сега в момента прави доцентури на тая база и се занимават с наука, нали? Но ние докато чакаме науката да изкласи, решихме да свършим работа. И я свършим. Заповядайте.